Здравей, аз съм Гери. Днес ще ти покажа една дихателна техника, която охлажда отвътре и много добре работи и повлиява в горещите летни дни. Остани до края на видеото, защото ще направим заедно тази техника и ще усетиш веднага нейната полза. Техниката се казва Ситали и сега ще я направим заедно. Изплези езика напред, като сгъниш краищата във формата на тръбичка. По този начин ще вдишаме бавно и дълбоко до 5, задържам, затварям устата и издишам през носа, отново отброявайки до 5. Ако ми е трудно да направя тръбичка с езика, мога да сложа върха на езика на мекото непце и да вдишам с леко отворени устни през зъби. Получава се едно съскане, бавно и дълбоко. Също така затварям, задържам и издишвам. И двата варианта работят много добре. Хайде сега ще направим това заедно. Настани се удобно, изправи гърба, пусни рамената. Затвори за няколко секунди очи, усети пространството около те, посети тялото, вътрешното състояние и започваме. Изваждам език напред. Това е един цикъл. За да има ефект практиката, направи минимум 7 пъти. А за още по-добър ефект и охлаждане, поне 5 минути. Да го направим още няколко пъти. В началото е малко предизвикателно, но уверявам те, ще усетиш ефекта на охлаждане. Ако това видео ти хареса, запази го, за да го имаш под ръка, когато ти е нужно в горещите летни дни. Или пък го изпрати на приятел или познат, който има нужда да се охлажда в летните дни. До скоро!